Здравейте хора, днес ще поговорим как да забързате метаболизма си, защото това е много често задаван въпрос. Така че първата и най-важна стъпка към това е закуската. Много хора не закусват. Бутонът старт на метаболизма рано сутрин е закуската. Закуската е най-важното хранене за деня, не трябва да го пропускате. Така тонизирате организма и давате добър старт на деня и подпомагате за забързването на метаболизма си. Защо закуската е толкова важно нещо, ще попитате. Докато спим, тялото е в режим покой и метаболизма се забавя с около 30-40%. И така, като се събудим рано сутрин, метаболизма постепенно възвръща нормалните си работни способности и в първите часове е още забавен. Както знаете, като се събудите, първите няколко часа още дремете, още сте забавени, не реагирате бързо. Така и с метаболизма, иска се време, след като се събудите, и затова закуската е най-важното хранене за деня. И това ще ви помогне да стартирате деня и да забързате метаболизма си. Така че закусвайте. Както знаете също, ще отворя една скоба, че тялото гори калории, дори когато сме в покой, т.е. когато гледаме телевизия, четем, слушаме музика, спим, тялото отново гори калории, но ще ви кажа кога гори най-много калории — при процеса храносмилане. Така че отново това е плюс за вас да закусвате, защото давате старт на организма си и това е първата стъпка. Втората стъпка, която ще ви препоръчам, която ще ви помогне да забързате метаболизма, е редовното хранене. Много хора си мислят, че не трябва да се хранят редовно, за да отслабнат, имат грешно мислене и това ги кара да гладуват цял ден, след което огладняват супер много и тогава хапват някаква глупост. Това е много по-вредно, отколкото да се храните 3 пъти или 4 пъти на ден, 2 основни хранения и между тях някакви второстепенни. Защото когато не ядете цял ден и накрая умирате от глад, метаболизма отново е забавен, няма да преработи и да обмените веществата бързо. И така забавяте метаболизма си. Голяма глупост. Така че хранете се редовно. 2-3 до 4 хранения. 2 основни или 3 основни за трениращите. И 1-2 второстепенни. Това ще помогне с забързването на метаболизма ви и обмяната на вещества в организма ви. Водата е третата стъпка, която трябва задължително да не изпускате. Защо водата? Защото човешкото тяло е съставено над 70% от вода. Така че водата трябва да е част от цялата работа с забързването на метаболизма и задължително нещо за човешкия организъм. Представете си, че човешкият организъм е една машина, която се нуждае от нужните вещества, за да функционира правилно, и водата е това нещо, от което се нуждае организма. Около 2 литра вода на ден са достатъчни организма ви да функционира правилно. Така че пийте вода 2 литра на ден, не е кой знае колко. За по-активно спортуващите може и повече, защото с тренировките се обезводняваме, пък и мускулите трябва постоянно да са хидратирани за
по-доброто им функциониране. Но за тези, които не спортуват толкова активно, 2 литра вода задължително на ден и това ще ви помогне да забързате метаболизма си също. Друга важна стъпка, трябва да сте активни. Заседналия начин на живот забавя метаболизма, забавя обмяната на вещества. Не ви казвам да тренирате по 6-7 пъти на ден, да сте най-добрите културисти, най-добрите спринтьори. Не, бъдете активни. Една разходка с колелото, разходка пеш е достатъчно всеки ден, за да забързате метаболизма си, за да функционира правилно организма ви. Заседналия начин на живот ще забави метаболизма ви също. Ако сте активно трениращи, ще отметна една скоба, като мен, и искате да забързате метаболизма си още повече, интензивните тренировки са това нещо, което трябва да направите, за да забързате метаболизма си. Както знаете, аз съм голям фен на интензивните тренировки, защото така карате мускулите и ги напъвате до край, на макс. Затова колкото по-интензивни тренировки, толкова по-забързан метаболизъм. Изпробвайте този метод за активно трениращите. Това ще ви помогне да забързате метаболизма си, обмяната на веществата и така ще има повече резултат. И последната стъпка, която трябва задължително да изпълните, е сънят. Сънят е важен, важно нещо в цялата работа. Около 6 до 8 часа сън е нужно на организма, за да се възстанови, за да функционира правилно. Така че, ако си лягате и си събуждате по едно и също време всеки ден, организма ви и метаболизма и всички процеси в организма ще функционират по-качествено, по-правилно, отколкото да правите обратното, да спите прекалено малко или да спите прекалено много. Многото сън е толкова кофти, колкото малкото сън. Примерно, ако спите 4 часа, няма да си получат нещата, но и ако прекалите със съня, примерно 12 часа всеки ден, пак това ще забави метаболизма ви. Така че от 6 до 8 часа за нормалното функциониране на организма. Това са основните стъпки, които исках да спомена, които са важни, които са простички, всеки може да спазва. Закуска, най-важно хранене, редовното хранене, не гладуването, 3-4 пъти на ден, 2 основни хранения и няколко второстепенни. Бъдете активни, не да сте най-добрите спортисти или по 6-7 пъти на ден да тренирате, бъдете активни. Разходка, може да покарате колело, достатъчно е. Водата, пийте вода 2 литра на ден за нормалното функциониране на организма. За активно спортуващите може и повече. И последната стъпка, както разбрахте, е сънят. Спете от 6 до 8 часа. За тези, които не могат да си го позволят, трябва да стават рано за работа. Може, ако имате време след работа, да дремнете около половин-един час. Достатъчно е. Така че това е за този клип. Благодаря ви, че го изгледахте. Ако ви е харесал, го споделете. Не забравяйте да го харесате. И ще се видим в следващото видео. Yeah, baby!